They were that cute. И аз не искам да си хода след 3 дена. И аз не искам. Само едно ми липсват бебчетата ми. Да. Ей, мъжът ти липсвайте сега. Колкото и да го таковаш, пак си ти липсва. Аз на него сигурно не му липсвам, ама... Това също не знаеш. Той не забеляза, той е толкова зет в живота, че дали съм там или не. Бе, да ти кажа, я да си хвана някой да... Лео, you take care where you walk. Да се не шмукне пак да се одере. Нищо чудно. Where they are? They are still sleeping. They're just not outside. Normally they are so nearby here. Because they know you can give them food. They like to stay here. Maybe they give the queen some food. Really careful, come this way. Това малко ще трактиче. Помниш ли този филм, как беше бе? 13-та годеница на принца, един български филм. И той, принца се избира принцеса, нали? И тя е една дебела и той вика: кюфте, ще ни се народят кюфтета! И аз от тогава, като видя, аз и напротив ми викам кюфте. Като видя дебела, викам кюфте. Ма той е много, 166 кг, това са много. На мама дечицата и аз викам на мама кюфтенцата. Такива дебели беше направила. Защо не се хване в ръце? Може да ги отслабне. То не му трябва повече от 70 кг. Си, аз говорих. Да. Аз опитах с добро, опитах с той вече като почнат разни по-сериозни неща, ще се оплаши. Оплашил се. Дето щеше да пукне, че сърцето ще му гръмне. Оплашил ли се? Не. Само спря колата. Голяма работа. От кола мина пък на сокчета. От тръпка на глокче по-високо. Пак захар. Да. И аз му викам, то същата захар, бе, ма няма газирана. Не, кофеина. И кофеина. You wanna say something to our friends? Oh yeah, we went to an adventure with deers in here. Wow! So much deers. And there's white birds somewhere. Like that one. Exactly. Yeah! Разходка в Швейцария. Така ще го напиша. Ама ти с говора в YouTube ли беше? Ами да, то всъщност можеш само на 1 минутните такова да им сложиш звук или нещо подобно. А не знам за по-дългите дали можеш. Аз до сега винаги съм слагала с говор. Тоест каквото си е... Аз не ги... Как се казва?